стади. И костаналото на тази съм Дижи Зомби и днес чуем се какво правим днес. Почти 5 часа и 4:30 и ще ходя на... Там имам нещо важно. И да, абонирайте се за мен. Благодаря за 7-те абоната. Giveaway за 7 абоната. Не, сериозно, абонирайте се за мен. Ако може, харесайте видеото. Ще има много скоро и да, ще направя giveaway, когато се бъра 100 абоната. Това май няма да стане никога, но нищо. И да. И темата